Бейчо, бе! Хайде, близо. Е така как ще разбереш, че е висок? Застани долен ниско до него. Да, бе. Оно си личи, кога един кон е голем. Ело, особено няма. Хубав е, ама е слаб много. Окранта. О, на точка Марго, но чолга машарен. Хайде изчезни, нингяре красте. Няма нингяре, хайде малай така. Хайде бани, също си Виктор. Само че на най-заряндре. Чисто. Трябва да ли за огове? Те пиро кола блондикранта. Хайде обмеклено пред. Хайде мърдинка и пенапtuki, че да са Микъл, прости булде. Дикле, бе, кай. Микъл, да са Микъл, бе.